Здравейте, приятели! Получих много обаждания от вас, свързани с Кремиковци и ЦСКА. Разбирам вашата загриженост, тя е и наша, на ръководството на партията. Очевидно е, че съдбата на тези две институции, народната икономика и спорт, не е безразлична на българската общественост. Аз искам да кажа няколко неща. Първо, Александър Томов е там, в тези институции, по договор с техния собственик. Там той представлява себе си и работи за себе си. Но опитите да бъде оклеветен, да бъде поставено под съмнение законосъобразността на неговата работа, засягат, разбира се, и нашата партия. Затова взимам отношение по този въпрос. Кой е крив, кой е прав, ще покаже много скоро времето. Аз обаче искам да кажа следното. Приятел в нужда се познава, е казал народа ни. Ние винаги сме били заедно със своя лидер в трудности и в успехи. Напоследък успехите ни отминават, но пътя, по който върви партията, е правилен и на следващите избори те отново ще се върнат при нас. Ето защо искам да ви кажа, че ние трябва да продължим уверено да следваме пътя си и да не изоставяме по този път приятелите си. Благодаря ви.